Специален музикален поздрав за Неджат Кушмара, най-силният на махалата, за неговия брат Яшар и за брат му Ремзи легендата. Трима братя, едно семейство, една сила. Вали, гърми, Неджат върви, Яшар до него, всичко им върви. Ремзи легендата, брат до брат, трима заедно, винаги напред. Неджат Кушмара име се знае, силен характер, никого не предава. Яшар е братът, който до него стои, в добро и трудно рамо му дава винаги. Ремзи легендата, брата с голямо сърце, уважение печели всяко свое действие. Трима братя, една кръв и една съдба, каквото и да стане, заедно са. Вали, гърми, Неджат върви, Яшар до него, всичко им върви. Ремзи легендата, брат до брат, трима заедно, винаги напред. Братството не се купува с пари, то се доказва в трудните дни. Когато един падне, другите са там, заедно намират пътя натам. Нека здраве и берекет да има в дома, късмет да следва тримата във всяка крачка. Нека семейството им бъде тяхната сила, а любовта между братята